Нищо не ни оставихте, наистина. Тук, факт. Добре, връщам обаче въпроса на зрителя, защото се появиха спекулации след интервюто на Грахич. Мирослав Димитров. Това е малко по-грамотно написано. Здравейте, господин Сал. Ще попитате ли Невена Цонева дали ще коментира интервюто на Цветелина Грахич? Защото най-вероятно всички се питат за нейното мнение. По повод това, че как е била изгонена от... Тоест, че след пак, да. Аз не бях в групата, за да знам не, какво... Значи, всъщност цялата история е, че... Искате ли да ви кажа? Аз, чакай, тя е била изгонена от Колкобен, за да можеш ти да вземеш нейното място. Не ми се ще да го коментирам, но ще го коментирам. Айде, ти говори, че си бил там. Аз ще го коментирам, защото бях там. Репетирахме за този концерт пая време, една две седмици, три, всеки ден. Тогава Слави идваше на репетиции. И Цветелина Грахич, тя първо, че не можеше да помни текстове, не знам, или не можеше, или не искаше да учи. Значи тя беше колко години в тая група, 10, там 12, 15, аз не знам колко, че вече не мога да ги смятам толкова. Тя за тези години не научах къде е моето любе текста. Винаги излизаш, тук си го написал на това, че тя къде е моето любе. И тук ще трябва да пее при Туриса планената. И Слави каза, ей, тази песен е по-специална. Вземи се научи текста. Ще го науча, бе. Нали, ще ги и закачки, всичко такова. Той вика, ей, ще объркаш текста. И а ви не бяхте ли Саутофил тогава? Саутофил бяхме един такъв голям телевизор, 50-инча плазма, където е върви текста. Да. И да, тази мацка излезе на втория концерт. Това не знам. Имаше някакво Саутофил, да знам какво е това. Излезе и на втория концерт се обърка текста. И Слави, както и обеща, я уволни. По проста причина, че не може така безотговорно. Не можеш на Притуриса планета да объркаш текста. Това да излезеш да пееш химна и да объркаш текста на кино. Ама така е, това е тъпло. Тоест не е имало нищо. Полагаме супер усилия всички и най-накрая да излезе някой да обърка някаква такава песен. Фари да объркаме Ферари, няма проблем. Ама при Туриса планината е това. Не може така. И в крайна сметка така се случи. Ясно. Кажи сега и за предните певици, как си спали. Има ли още да? Дайте да храним още някакво. Връщаме към подкаста, защото знам, че това ти е... Само да ти кажа, защото питат, нали аз какво е моето мнение. Ние се познаваме с Бенда от 2007, съм била Music Idol, съм спечелила, те го правиха. И те много отдавна знаят, че аз много искам да съм част от това, но никога не съм нахалствала, просто... Те знаеха и таланта, бях... ти си е... и ме поканиха след това и ми се обадиха. Същата вечер Слави като уволни Грахич, се обади по телефона в колата, ние се прибираме от концерта към колата. Да. Тя всъщност същата вечер и Невена беше на концерт. И ние се прибираме с колата от концерта към къщи, към Саранта си пътуваме. И примерно 11 часа или колко вече беше станало, явно там са станали някакви неща в залата и той е уволнил Грахич. И се обади по телефона. И каза, имаш нещо против, значи да почне да работи при нас. От понеделник. От понеделник. А беше събота. Много мило. Да. Така. Само така да ви кажа, за да се намеси аз още малко в разговор. Моето започване в тази телевизия с това предаване също по същия начин протече, само че повече дни ми даде. Три. Обади ми се сега и кажа, може да почне предаване в понеделник. Е, няма. Сериозно? Е, да, но тя е по-малко. Ти имаш събота и неделя. Кавалере, да. Да, така че така се случват нещата. Добре, значи изяснихме казуса. Безпочвени са тия обвинения, че има нещо. Айде, не коментирай, и да ги има, за мен няма значение. Добре, окей, връщаме се към подкаста. Аз така и не съм го гледал това прословото интервю. И аз не съм, само чето ходи. Е, гледай го, ти ще стане мъчно за колешката. Ще е много плакала, че ти плака ли? Добре, да. Това си е нейна работа. Еми, значи, тя всъщност може да съжалява, може би тогава не осъзнава. Абе, този разговор ще побърка режисьора, докато хване с камерата, кой говори. Ще откачи.